Пичове, гледайте са, ето тук сме с Виктор Милионера. Отиваме към Севлиево за нещата, които ви говорих. Колата е готова. Това е следващия ден след софтуера, да не се чуете. Са ръгам панамерикана грила, добавките за броните и така нататък. И много съм надъхан. Газ просто. Оп, Вико, я кажи нещо. Моля да си има един срещу друг на бензиностанцията, брато. И да си говорим по телефона, кажи ми. Готова ли? Отивам да плата. Да се тръгваме направо? Айде, правим го. Заредихме. И продължаваме. Лека работа. Продължаваме към Севлиево. Не стана нужджана, брат. Много стана. Слагаме. Не мога да се окопчам. Как не е догоре, бе? Пак ли пускат на горивото? Обикновено сипвам 150 лева целия резервуар на тази кола, между другото беше. И сега имах гориво и му казах 100 лева сипи просто за по-лесно. Така. Искаш да ме ударя копирайта ли? Ще го оправим! По мене си, нали? Та така, плана е следния. Сега ще оставим колата, малко ще ви запознава с момчето. Ще оставим колата там за няколко дни. Той ще обясни малко по-подробно малко какво ще правим и как се процедира. И така, заминаваме. Хайде! Това хората, ето харесваме коли. Мале, тук е доста красиво. Да, магистрала Моля, знам, що е почнал Живков и още се прави. Между другото. България си е много красива, да знаете. И здравей, Севлиево. Тук що стигнахме, сега ще ви запознава с момчето, с студиото му, какво, защо, как. Брат, спирам на адреси и Виктор вика, правилно за тука сме. А защо спрях тук, бе, брат? Стигнахме тук. Добре, намерих го, че бяхме на някаква психиатрична болница. Викам, какво става, какво не става. Стигнахме в студиото. Сега ще ви запознавам с момчето. Отиде до някъде, не разбрах. Но, общо тук ще се случи цялата магия, така че... Пичове, както казах, дойдохме в студиото. Това е момчето, което ще... Той сега ще се представи, набързо само да кажа и аз, което ще направи колата. На него ще му се доверим напълно за цвета, който избрах. Вие още не го знаете, но ще разберете съответно. Аз съм Павел, очаквахме Зенката да дойде при нас. Надяваме се да съставим неговия проект според неговите очаквания. Аз съм и сигурен, че ще успеем, защото... Да се на ниво, и аз съм сигурен. Гледал съм достатъчно неща и супер много си говоря. Ще ви обясня малко по-детайлно, нали, така докато действаме някакви работи ще ви вмятам, но супер много ми помогна с избора на цвета, намирането на цвета, доставката на цвета, защото дори самият цвят го търсехме от супер много. Гледахме коли. Да кажем всъщност, че беше си избрал конкретен цвят, който по принцип е гаражен и да речем, че успяхме да намерим по-добрия вариант за твоя честно случай, казано. за поддръжката във времето. Ако беше първоначалният цвят, между другото, трябваше да не карам толкова много колата, колкото да карам по принцип, което всъщност при мен не е варианта. Както всички знаят, между другото, колата след една седмица отива на писта, смисъл, няма това, но реших да му се доверя. Разбира се, да се доверя на Бумерап, да направим това цялото нещо. Докарах колата в Севлиево, чай да не се объркам къде сме, в Севлиево. И сега вече ще разберете малко повече от процеса от него. Аз това исках да ви запозная така малко по-официално, но да може да ви обясни на 2 на 3 какъв е абсолютно добрия, нали, най-добрия и професионален вариант, който може да направим, което също е много важно, защото много хора ще питат. Има и
варианти, в които се издава съответния сертификат, фактури и така нататък, за да влезе и фолиото към каското на автомобила ми, което са уникалните условия, това искам да кажа. В смисъл, това е нещо, което се търси, когато искаш да си направиш колата да ти изглежда добре и да си я запазиш с времето да изглежда добре. Абсолютно, и да се заслужава инвестицията ти да бъде максимално еднократна и по-лесна за поддръжка във времето. Като аз нямам търпение, вкарвай да я лепим. Реално сега трябва да направим... Да, първо какво правим? Измива се. Сега ще подготвим колата дойде при нас, правим първа инспекция, ние сме направили с него. След тоталното измиване, понеже колата в момента е мръсна, предстои 3-степенно измиване. Ръбовете трябва да се оправят на колата, джантите максимално праха да бъде сведен до минимум, за да няма никъде дефекти под фолиото, да се лечи върху него. Неща, които ще изгледат демек на последователна етап. Колата трябва да бъде избръсната, аз така казвам. Буквално да се избръсне, за да стане по боя. Аз нямам търпение да им покажа цвета, обаче още няма го видите, най-вероятно ще го гледате в края на видеото. Лилаво като панамерата, примерно, така да кажем. Хайде да ходим да видим сега вече самото измиване. По принцип нямам никакво търпение, честно казвам. Сега ще ме кара да мия, за да ми е по-ефтино. Не, шегувам се. Колата влезна вътре. Сега и прави един оглед пак на детайлите. Видяхте много детайлно изчисти между ръбове, простоти, всичко. Това е даже неща, които не мога да обясня, че са. Его Виктор отида да пика. И след малко ще ви кажа целият план и се тръгваме към София ние с Aquast. Сега вече като колата е вътре, забърсва и момчето отвътре да не го дразнат джамовете, къде съм ги оклепал постоянно от лепки на всичките ми камери и така нататък. Демек, искаш да кажеш, че наистина има хора, които понякога си мислят, че ходиш да им се возиш с колите. Така. Аз направо знаеш, че... Кажи на маза. Не дей много отблизо, защото я е Борислав с спрей и ще... Да ни първи. Значи ние си тръгваме... Може само мърдаш кърпата да покажа на хората? Кърпата да мърдаш. Ние си тръгваме към София от колко време, ето тук ми показах как всъщност хубава ми салон е още по-хубав. Когато и лъскава, значи отвратително мръсна. Една кожа трябва да има матово сатенен завършък. Видиш ли я да лъще и вземаш четката и почваш. Значи и волана също. Абсолютно. Волана пък няма коментар. Прибрахме колата, по някакви причини не мога да снимаме тук няколко дена. На първия ден на фолирането, да ви покажа, вързами, ама нищо, не е болка за умиране. Сега, преди да разгледате по-обстойно колата, остана само да направим една много малка доработка, именно е тук на
тия извивки, да сложим добавките. Вече е с новите калници, раздутите. Що очаквах, че ще има откъде да бъхнем. Ще трябва да слагаме heat shield-а. Десетка ли е това? Десетка трябва да е, да. И да видим дали мога да бъхнем под него. Некак. Тук борбата с една ръка не е много. И може и да е щипките на това нещо. Не го препоръчвам това, просто аз го правя, защото новите излизат доста повече и тук дори да на фолото няма да се вижда и е фолото, не е приятно. Така, реално това е новата добавка. Ето другата страна как е, без нея. Това е просто решетка. Така е удължена версия на решетката. Мисля, че допринася за другите пианолак елементи, дифузиори, спойлери и така нататък и така нататък. Доста по-добре мисля, че си. Сега преминаваме към баджирането, така да е, баджовете, отпред, отзад, калници, емблеми и така нататък. Един ден по-късно, на бредата, дойдоха баджовете. Въпросът е, че пак имаме проблем. Никъде не можах да намеря чисто черния бадж C43. Тръгнах да поръчвам от GLC 43 черни имаше. Ще взема просто C43-то, оказа се, че размерът е малко по-малък. Пълната потия. За сега няма да има C43. В чата ми от стрима ми дават тъпите идеи да напиша C200 просто. И да не се занимаваме с глупости. Така, сега за калниците баджовете са тук. За багажника AMG също е тук. Трябва първо да направим едно така набързо изтъркване, за да може да залепнат хубаво. Че тук заваля. Даже направо каква буря си дойде. Трябва ли да слова така добавка? Това вече ми се вижда грозно според мен. Кажете в коментарите, ама май малко ми грузне чак пък такова. Тая извивка тук си е достатъчна. Те тия май ги слагат на колите, нямат извивки. Бъто е по-нагоре, ама не смея да разлепа, защото вече съм играл този филм с разлепяне-отлепяне и не е много хубав. Но е окей. Тук съм го играл този филм на колата без двигателя. Та не знам дали ви е интересно какво се случва, ама скоро ще видите. Само ще ви ликне е тук един лагер на колата как изглежда. Ако не знаете как те изглеждат лагери, гугълнете, че ви стане ясно, ама стигаме и до там. Сега на тази страна същата работа, така че няма какво да ви снимам толкова меренето. След това трябва да върнем тук отзаде AMG. И чува за да не се опитам само да дехромне това нещо, което остана хромирано. За жалост. Ще видим. Да знаете, ако си взимате от тия тръпки, по фолото отгоре може да го натискате така с нокътче и да ги наместите преди да отлепите задната част. Слагате и става перфектно. Така че хубаво беше да го знам това. Тия новите добавки обаче отварят отзаде много хубаво. Гледай, така е, нали? Филмирах се нещо. Да. Само остане да намерим C43. Само. Това е положението. C43 по някаква причина няма никъде, има само хромиране. Сигурно с емблемите дозавършват. Сега въпрос е тази емблема да сменяме ли, тази я чакам да дойде, поръчана е черна. Последния хром по колата са дръжките и ето тази задна емблема. Пишете долу и вие какво правим, Майя. Ще се радвам на някоя идея. Стопа, мисля, че това бялото е много излишно. Не обичам да затъмнявам ни стопа, ни фарове, ама специално тази черта мисля, че е излишна.
липа със сигурност трябва да стане черен, защото, както виждате, е сив. Тук положението е страшно, ма буквално страшно. Чакай само секунда. Разглобяваме диференциала да мек от другата страна, защото не ще е паднал, нали така? И намираме, ето, изненади. А това какво са? И парчето от лагера, да щупа лагер. Такова било препукаш. Не, това ще се щупи просто и отпусна нещо. Щупи диференциал. Я сега свети и... Това беше от този клип. Всичко е готово, нали, според това, което можахме да направим. Чакаме само емблемата на капака да дойде и да вземем други решения за хром частите, какво ги правим, които са останали и дали да ги пипаме изобщо. Благодаря, че гледахте. Благодаря, че лайкате, че коментирате, особено на първия клип. Вау! Много хора даже оттам идват и на стримовете, което е big stuff. Все пак преди всичко съм стример. Ево, че сте част от семейството и чуваме следващия път. Spaceship facelift Panamera 4. Spaceship facelift Panamera 4. Panamera.